ще решиш проблема? Може да решава това, който има пари, бе. Щом нямаш пари, какво ще решиш ти, бе? А ти ще отидеш да взимаш решение? Ти нямаш пари, па ще се измъкнеш след това. Как така? Той не харесваше парите, още от малък. Всеки опит да ги пести му се струваше жалък. Искаше уважение от хората и беше наивен. Не знаеше, че когато вали в живота дъжда е проливен. Когато даваш не очаква веднага да вземеш. И като влагаш в едно от друго трябва да отнемеш. Влиза си в схеми, сложни теореми за безкрайните проблеми. Уиски е вареми и празните кореми на малцина по-големи. Народа заслепени, полуживи, поумрели. Жумели, румели, футболисти и модели, жулетовци, ромеи, мен this is so gay. Чучовци и лели в сайтове за запознанства. Пускате се меси като вземат аванса. За вас ся, точно боли ме ханша. И не аз не съм ти във бранша. БГ, това живот ли е, за да живееш тук добре? Трябва въобще е бе. Главата в турбата, сещаш ли се и как да не съдбата на всяко едно мъгленско дете? БГ, това живот ли е, за да живееш тук добре? Трябва въобще е бе. Главата в турбата, сещаш ли се и как да не съдбата на всяко едно мъгленско дете? Той дето управлява само обещава, а не дава. До кога ще бачкаме за слава? Така не става. Никой не иска тук да остава и правата си да защитава. Народа не възстава, още по-голям глад се очертава в тая шибана държава. Трябва да смени парламентарната брава. Как ли? Нямам представа. Те тука всички спът, претръпнали да ги ебат. Пасивни отстрани стоят, чиниите празни, няма какво да ядат. Виж ги ве, тия са подиграват. Не стига, че бачкаш за песен, ами и не ти ги дават. Че ще има превод, обещават, като шматката разиграват. И че е нормално ти внушават, тук от малки възпитават. То нормално е, работа с заплащане минимално. Пак нормално, ебът на анално. Няма проблем бе, то нормално. Накрая ще ядем въздух буквално. И дори да е банално, искам да бъдна максимално надълбоко. Не ми викай споко, тия на шибът жестоко. До кога е? До кога ще седим? Стотинките за хляб ще броим. Време е да се съюзим и да ги затрим. Новото БГ да построим, в парламента да ги обезпокоим. В една редица да ги наредим и да гърмим, докато не остане нито един. Аре бе, няма ко да ги бавим. Ако чакаме, още ще забравим. С вилицата да боравим, време е да се изправим. Аре бе, аре бе, аре бе, с една шепа хора ли не може да се справим? БГ, това живот ли е, за да живееш тук добре? Трябва въобще е бе. Главата в турбата, сещаш ли се и как да не съдбата на всяко едно мъгленско дете? БГ, това живот ли е, за да живееш тук добре? Трябва въобще е бе. Главата в турбата, сещаш ли се и как да не съдбата на всяко едно мъгленско дете? То нормално бе, и се смейте, не дейте. Време е да проумейте, положението овладейте. Аре полудейте, изкушо ми ги залейте. След това нормално живота си заживейте. Гейте ся, колко още да ви ги редя за тая смешна пародия. Подбрал съм точната мелодия, безработицата водия за ушите. До кога ще спите? До кога ще търпите? Като слушам новините и ме идва да се резна ушите. Аре бе, до кога ще седите? И стотинки по стотинки ще броите тока да си платите. Аре бе, кредитите си няма как да изплатите, освен с главите в турбите на децата си, дите и съчурите. Аре бе, няма ко да губите. Станете и в ръце се вземете. От този момент с бадим за напред доста ще ви обясним. И ще гърмим, и ще редим, и ще гърмим, и ще редим. БГ, това живот ли е, за да живееш тук добре? Трябва въобще е бе. Главата в турбата, сещаш ли се и как да не съдбата на всяко едно мъгленско дете? БГ, това живот ли е, за да живееш тук добре? Трябва въобще е бе. Главата в турбата, сещаш ли се и как
Ама безпощадна, екса лекенко е барна. И направо стана коварна. Айде взимай